Здравейте, уважаеми зрители! В днешния видеоклип искам да говорим за бъдещето на БДЖ и какво е това бъдеще. Както знаете от новините, БДЖ е в много тежко състояние, финансовото им състояние е много зле, а те са изпаднали в несъстоятелност и дължат милиони на различни кредитори. Но съсипването на БДЖ не започна през последната една година. Това продължава вече 15-20 години. Както си спомняте, в БДЖ непрекъснато се случват разни инциденти, разни цистерни се взривяват, умират хора, има щети върху инфраструктурата на БДЖ. Това се случваше и преди 10 години. През 2008 година в влака София-Кардам умряха едни хора и нямаше като че ли някаква промяна в БДЖ, в управлението и в концепцията за развитие на тази компания. Сега, с актуалност от преди няколко дни, се вижда, че БДЖ е в фалит. Че БДЖ е изправено пред сериозна финансова криза. Липсват огромни суми, там трябва да се изплащат заплати, трябва да се изплащат кредити, трябва да се изплащат всички ние задължения на кредиторите. Тук на 31 май тази година, 2018, казаха, че нищо няма да се разпродава от БДЖ. След това беше съобщено на 1 юни, че БДЖ ще получи финансова помощ от държавата, като тази финансова помощ няма да е безвъзмездна, ще трябва да се върне. Друго какво излезе като новина пак от 1 юни, пак за тази помощ, която е изплатено, като тук даже министъра на транспорта и министъра на финансите са си говорили как БДЖ трябва да бъде променена транспортната схема на страната и така нататък, за да може БДЖ да излезе на печалба. И надали ще се случи, малко вероятно е. От 2 юни също новина, че сметките на БДЖ пътнически превози са запорирани от кредитори. И пак отново за тия 20 милиона лева. По-интересното е, че колкото повече напредва новината във времето, ето от 4 юни, кредиторите стават все по-агресивни. И се оказа, че ако си спомните първата новина, опаля, ето тук, активите на БДЖ няма да се разпродават. Всъщност от 4 юни продават половина историческа сграда в центъра на София заради дълг на БДЖ. И също БДЖ продавали само дълготрайни активи в Пловдив. Тоест, твърдението, че няма да се продават активи на БДЖ, са пълни глупости. Няколко дни минават и всъщност се оказва, че може накрая цялата компания да бъде разпродадена дали на парче, дали на цяло, дали за жълти стотинки, не е много ясно. Но от цялата тази новинарска поредица, линкове към тия новини ще намерите в описанието под клипа, всъщност може да се направим следния извод, че във времето БДЖ е била съсипвана систематично и това е правено целенасочено. Ако напишете в Google БДЖ инциденти, ще намерите сумата новини за дерайлирали влакове, за дерайлирали локомотиви, за пожари в локомотиви. Аз самия съм ставал свидетел как се запали влака от Бургас за Пловдив. И се наложи да спрем, това беше 2003 година, наложи се да спрем, да угасят пожара, да спрем на първата спирка, която беше следващата де-факто. Там и чакахме около 4 часа, всички други влакове минаваха и трябваше ние да изчакаме следващия влак, на който да се качим, за да стигнем до крайната дестинация, което беше супер малоумие, което показва, че БДЖ е съсипвано систематично поне 25 години. Дали чрез катастрофи, дали чрез лоша поддръжка, дали чрез кражби. Спомняте си, че от локомотиви бяха крадени гориво, части. Самите локомотиви влизаха за поправка и излизаха повредени. И какво ли още не. Бяха уволнявани систематично служители на БДЖ. Ако си спомнете, бяха назначавани хора, футболисти, които нямаха работа в БДЖ, но вземаха заплати.
Изобщо, като цяло, БДЖ е една дойна крава, който дойде на власт, започва да дои и да смуче. И така, общо взето, компанията отива към пълен, тотален фалит. Като каква е целта? Според мен целта е БДЖ, това е личното им мнение, че целта е БДЖ да бъде продадена на някой успял млад българин. Няма да казвам кой е този българин, защото не го знам кой е, но предполагам кой може да бъде. Сега ще ти кажете какво толкова, че този млад успял българин ще си купи БДЖ, как голямата работа, ще отиде в частни ръце и ще се оправи компанията. Да, ама не, уважаеми зрители. По прогнозни данни от 2000-та година, нефта ще свърши през 2050-та година, а газа ще свърши през природния газ през 2150-та година. През 2000-та година обаче Китай имаха много по-ниско потребление на нефт и газ, отколкото е сега през 2018-та, което означава, че те сега си повишили това потребление и източват нефтените и газовите залежи на света много по-бързо, с по-големи темпове, отколкото преди 18 години. Това означава, че нефта няма да свърши през 2050-та, по-скоро, през 2040-та. Съответно, когато свърши нефта, единственият начин да се придвижват стоки и товари от точка до точка в България ще бъде през БДЖ. Няма да има друг начин, защото няма да има нефт за товарни превози, за пътнически превози и всякакви други такива неща. Така че, който успее да купи БДЖ и в чието ръце е БДЖ, ще държи цялата държава в ръцете си. Тъй като всяка стока и всеки човек ще минава през, съответно, през този човек и през тази фирма и през БДЖ. И съответно цялата държава ще бъде собственост на този човек, който е купил БДЖ. Тоест, български държавни железници са ключов транспортен коридор за цялата страна, за бъдещето на България, за следващите, може би, 500 години, 1000 години, не знам колко, но в бъдеще време, минимум 100 години, БДЖ ще бъде ключов транспортен коридор за транспортиране на стоки и хора, след като нефта си свърши по естествен път. Така че би трябвало БДЖ да остане изцяло държавна собственост и да се запази собствеността на държавата, за да може да има контрол на това, на цените за превоз на стоки и хора, защото иначе има опасност хората да се превърнат в крепостни селени и всъщност един единствен човек да притежава цялата държава без значение кой управлява. Може да управлява една партия или друга партия, но който държи БДЖ ще бъде господар на България. Затова е много важно български държавни железници да не бъдат приватизирани и да не бъдат продавани на някой успял млад българин, тъй като има опасност да бъде нарушена националната сигурност на България за десетилетия напред. Разгледайте линковете, прочетете новините, припомнете си миналото на БДЖ, развитието и какво е инвестирано в нея и как се е стигнало тук да бъде пред фалит. И вероятно като мен ще осъзнаете, че състоянието на БДЖ е умишлено докарано до тук и каква е точно целта, също ще ви стане ясно, като си обогатите знанията и си прочетете това и това и всъщност научите повече за проблемите на български държавни железници. Би трябвало правителството в лицето на Министерството на транспорта и в лицето на Министерски съвет и в лицето на различните общини да променят транспортната схема на страната, така че автобуси и БДЖ, влаковите превози, които са на пътническите превози, да не се дублират. Това означава, че ако искаш да се придвижиш от точка до точка и има влак, да няма автобус, или да са малко на брой автобусите, за да може повечето клиенти да отиват през БДЖ и съответно български държавни железници пътнически превози, тази част от тях, която е всъщност БДЖ пътнически превози, да не работят на загуба, а да бъдат на печалба. Това обаче няма да се случи, не се случи за тия 10 години управление на ГЕРБ и няма случай за напред, или поне аз не вярвам, че ще се случи това.
Аз накрая написах три въпроса, обаче не очаквам отговор. А вие, ако имате някакъв отговор, напишете го в коментар под клипа. Какво е бъдещето на БДЖ? Кой иска да купи БДЖ на безценница? И третия въпрос, може ли да бъде спряна продажбата на БДЖ, което ще постави цяла България и българския народ в зависимост от един единствен човек? Ако може да отговорите на тия въпроси, напишете ги в коментар под клипа или под статията. Както решите, изборът е ваш. Благодаря ви, че гледахте този клип. Очаквайте и следващите ми клипове.